Uh, за тези, които не познават Мариан, ако видите из някаква улица голям розов джип, uh, който се движи по странна траектория, най-вероятно е той. Пил съм бира и затова. <laughs> Мариан. Приятно ми е. Uh, за хората, които не ме познават, uh, аз съм главен системен архитект на SiteGround. Uh, и се занимавам с някакви други странични неща допълнително. Тоя път реших да водя лекция за мрежи, защото се звали от 3-4 конференции се разменяме така напред-назад, да говори нещо за мрежи, говори, се излиза, че нещо друго искат. Хората, примерно за днеска, повечето хора бяха гласували във Facebook за social engineering. Слава Богу, тази лекция води вече 3 пъти тази година и реших да не я водя тук. <laughs> Малко ще се повтарям. И за да не се повтарям много, реших да направя нещо, което не съм правил скоро време, да ви говоря за мрежи. А Arp. Първо да питам, кой тук се занимава с мрежи? Кой знае какво е LR2? И, и кой знае как работи ARP протокола? Добре. Сигурен съм, че не знаете. <laughs> <laughs> uh, кой чува за Gracious ARP? Ой! Това имах предвид. <laughs> така. Обикновено, когато имате някаква мрежа, нещата изглеждат така. Имате един switch, имате втори switch, имате някакви компютърчета тук, някакви компютърчета от другата страна. Всичко изглежда нормално да работи по този начин. Когато мрежата стане малко по-голяма, се интродусира едно нещо, което наричам рутер. Идеята на рутера по принцип е да раздели мрежата ви на два отделни broadcast домейна. За хората, които не са наясно, във всеки един момент, когато добавите нов компютър на този switch, и той трябва да се вържи към някой от другите машини, примерно на другия Switch. В тази схема е тук е така. Когато трябва да намерим адреса от този тук, когато пита за адреса на тази машинка е тук е така, това, което прави е пичове, аз се казвам Мариан, намирам се е тук е така и търся Иван. И съответно, това нещо се бродкаства на а, абсолютно всички машини тук е така. И Иванчо, когато пристигне при, при него пакета, вижда, а, -а тук Мариан ме ма търси. Добре, аз, тъй като знам, че Мариан ми се е обадил, ще му кажа Иване, ето за прави Мариане, това е моят адрес. А, по този прост начин работи ARP. Съответно, а, имате един проблем, а, за да може това нещо да се случва. Най аз, когато се обаждам на, и на Иванчо тук е така, а, бродкаствам на абсолютно всички съответно тия свичове изпращат на всеки един компютър един пакет. Колкото по-голяма ви стане мрежата, толкова повече компютри постоянно изпращат бродкаст към цялата мрежа. И това нещо може да така много бързо да прерасне на, нарича се, бродкаст сторм, при което цялата ви мрежа може да клекне. И а, няма да обяснявам как точно се случва, но идеята е, че за да не ви се случва това нещо, слагате един друг девайс, който е не това тук ни е Layer 2, това тук ни е Laier 3. На Lair 3, идеята му е а, да използвате IP адресите. Всички сме запознати какво е IP адрес. Ползвали сме Facebook, знаем за какво стана въпрос. Така че няма да обяснявам, но идеята е, че а, на. Лея 2, тук имате едни адреси, дете се наричат Mac адреси, повечето казват, ами това не може да се сменя, не, лъжат ви. <laughs> <laughs> Тега, а... Тези адреси са на вашите компютри, те са на Layer 2. Проблема с тях е, че не, за да може да си говорим, се получават и тия бродкасти. И сега, за да може да го ограничим, това разцепваме мрежата, базирана на IP адресите, които имаме. И да кажем, че мрежата ни е разцепена по ето и е, този странен начин, при което, т.е. искаме да постигнем този начин, извинявайте, обикновено, ако използваме една нормална а, мрежа, ако сме преместили точно ето е този компютър с 120 268.05 на този switch, и тук е така. Еми на този компютър ще трябва да му сменим IP-адреса, за да може да направим някакво разделение на IP-та и примерно да оставим една, а, една част от мрежата на този switch, друга част от мрежата на този switch и рутера ни да знае, че когато този изпраща някакъв пакет към 101, трябва да, не рутер, извинете, клиента ни да знае, че когато изпраща пакет към 101, той не му се намира локално на този свитч, а трябва да мине през рутера. Това е идеята по принцип на рутерите. Layer 3, да използваме адресите. Как става това нещо? Ами, казваме си, че от първи до 64-ти адрес ще бъдат отляво, а пък всички останали ще ни бъдат отдясно. И съответно, всеки един от тези знае, че от първи до 64-ти адрес когато трябва да се свържи с някой, те се намират на същия switch. Това го знае заради IP адресите, межвата маска. И този, когато изпраща пакет, този пакет ще остане само на този switch. Рутера ще го види, ще каже, ама той, този адрес се намира отляво, няма нужда да се занимавам изобщо с него, няма нужда да правя нищо, защото той се намира отляво. След което обаче, ако този опита да се свържи към 101, Рутера ще види, че IP-адреса не се намира отляво и реално ще прехвърли пакета от дясно. И ще направи същото нещо. Рутера ще пита кой по дяволите има IP-адрес 101 тук да се обади веднага. 101 се обажда, Рутера разбира и изпраща пакета. Всичко просто, семпло и ясно. До момента в който не ви се случи тази ситуация тук, имали сте двата... Имали сте си двата свича, обаче мрежата да ви е нараснала и а, приемете, че това са две отделни сгради. Това тук е една сграда, това тук е друга сграда. И а, всички тия са били с еднакви IP адреси. И приемаме, че а, ето е този 05 е а, на главната счетоводителка IP адреса. И не е много удачно да го сменяте, поради а, доста причини, които няма да обсъждаме, но главната счетоводителка не и пипате компютъра е по принцип. Той трябва да работи. Така. И съответно не може да направите абсолютно нищо по този компютър, обаче проблема ви е, че тази мрежа е нараснала прекалено много и трябва да я разцепите. И тази след 24-ка, 254 адреса, можете да си измислите всякакви схеми, но няма схема, в която ще имате едновременно и от и от дясно от един същ рейн е питане, ако кажем от 1 до 64, не може да бъде едновременно от и отдясно. дясно. Мега голям проблем. Рутерите не могат да го правят това нещо. А, по принцип. Защото точно APT протокола не ви го дава. И сега. А, нека да ви покажа моя кейс. Моя кейс не е това с градите. Моя кейс е... Имаме си това, си го представете като един компютър. И а, в този компютър имам виртуални машини за вас, по-лесно. Ние е ползваме контейнери, но няма значение. Виртуални машини. В а, този компютър тук сме сложили виртуален Switch. Под Linux имате два варианта на виртуален Switch. Едното ви е Linux Bridge, което е стандартния Linux Bridge, с бъда като командата. Или другото ви е OpenVSwitch накрая имам слайдове за плюсове и минуси на тия неща, но приемаме, че това тук е Switch, това тук ни е друг Switch, това тук ни е машината с пети адрес. Имаме и някакъв рутер нататък. Сега, следната ситуация, тук имаме някакви компютърчета вътре от а, 2 до 10 някакви адреси, обаче пети адрес, както виждате, е от другата страна. За да могат тия компютърчета, които са вътре, да си говорят с а, 5 пети компютър тук, ние екстендваме Layer 2 мрежата, като слагаме виртуален switch, това тук ни е мрежовата карта на сървъра. Тя е вързана с свича, истинския свич. Този виртуален свич и тук е така, ни позволява да си екстендваме колкото си искаме. OVS има много плюсове, като например динамична конфигурация, така нататък, бързичък, обаче си има и своите минуси, за които после ще говорим. Сега, ето е тази ситуация, като имате, всичко ще продължи да се работи напълно нормално, без абсолютно никакви проблеми, просто защото вие сте екстендна свич а, всеки един от тия тук вижда другите компютри, все едно минава през напълно нормален Switch. Сега обаче, ако подменим switch ето е тук е така, с рутер, почват да се получават ни много-много странни неща с ARP. А, когато правим ARP Request от 190.268.05, се получава следното нещо, broadcast към Switch-а, Switch-а към Двете си посоки. Тъй като тук има Major карта, която е вързана към този Switch, тя получава в Linux рутера, рутинг таблицата на linux -а, получава този request. Това отгоре ви е IP-адреса към незнаен IP-адрес, търсим а, кой има IP-адрес, след това нещо. След това казваме, това ни е нашия MAC-адрес, а това е Broadcast MAC-адреса. Базирано на този MAC адрес, ни ще изпрати пакета на всичките си портове и всеки ще го получи. Така, след това обаче. А, така, това ви е, това когато правите реквест от тук. Проблема е, че тук виждате този request. Стига. Аз грешно съм го написал. Това тук трябваше да е 10, извинете. Така. А, R-преквеста не стига до рутера, обаче, както виждате, червената линия спира там и не стига до машинките от заре. Те по никакъв начин няма да получат R-преквеста, няма да отговорят и в общиния вие го духте. Най-просто казвам. Ако направим обратната ситуация, обаче, имате R-преквест от 192-168010. А е с това IP, този на Macadest така нататък. Това ще излезе от машината, което е хубаво. Късмет, че така работи принцип форвардинга на Linux, че ще излезе цялата работа. Проблемът е, че след като стигне до е тук е така, той ще има абсолютно същия проблем с отговора си отговора му ще стигне от нея. Той казва, това ми е моя IP адрес, това е към когото го изпращам, това е моя MAC адрес, това е MAC адреса на човека, където ще го изпращам. Всичко е 6 до момента, в който стига на този рутер и той казва, ами, но хубаво, на мен не ми е ясно не, това IP къде се намира точно, кой искаш да го направя и другото, което е ARP на там, защо го пращам, то това е Layer 2, оставам го от тази страна, няма се занимавам. И с това в общи приключва и от нататък, you are fucked. Почте мислите, какво може да се направи. Proxy App е нещо много старо. има го сигурно 96-7 година. А, ние сме го ползвали в Добрич, като правихме ISP тота на няколко места ни се е налагало. Искаш да си екстенднеш мрежата с Linux машини, а не с скъпи свичове и рутери. Стара точно с това нещо. Каква му е идеята? вие активирате прокси ап на интерфейсите, които ви интересува. В случая тук това ще ни бъде ETH0 и да кажем на VTH те е тук е така. Virtual Ethernet uh, девайсите, които имаме вътре в машината. Когато го енейбълнем и тук, кърнела вижда ARP request или reply, няма значение, request или reply. В момента, което го види тук, той го оформлъдва на абсолютно всички интерфейси, които има навътре. Което е много хубаво. Копира го и го създава от другата страна и го изпраща. Приятно, защото в този момент вече всички ще могат да го получат. Обаче, има малко обаче. Така, а, първо и шутата, после ще се върна на опълни като го не е балансиран по този начин, тъй като идеята му е да реплайва на абсолютно всеки един реквест, който вие направите, сега ще ви върна на това нещо. Представете си, че тук има и друга машина, която е 192-168-0115 и 0115 се опитва да се вържи с 0253. 0115 ще направи един реквест, който ще бъде към FFFF, Broadcast. И а, тъй като нашия Linux рутер с Enable от Proxy App ще го получи, освен че в холодна е вътре, ще отговори, че неговия MAC адрес държи IP 0253. Много красиво решение. Тоест, а, нашия Linux рутер, на който току-що му Enable на Proxy App, изведнъж почва да краде MAC адресите на абсолютно всички машини в мрежата. Много неприятно. Мрежата по някакъв начин успя да работи известно време. И в нашия случай за първ път, като го не болнахме това нещо, около ден-два работеше всичко, без да се щупи, въпреки че една машина беше откраднала 100-200 адреса и така на богато. Направо се чуем какво става там. От време на време мрежата не работеше, но от време на време, през повечето време работеше. Така, на Mac адресите е много неприятна ситуация и тя се реши. Обаче Proxy Art не ви дава директно решение за това нещо. Така, а, съответно, как може да решим това нещо? Има едно е, туче, което се казва Alp Кой е чул за IP Tables? ARP Tables? е абсолютно също като IP Tables, почти същия синтаксис, само че е само за Alp протокола. Хубавото е, че с, повечето от вас, които са се по-надълбок се занимавали с IP Tables, знаят, че може с IP Tables да филтрираш по MAC адрес. Проблема е, че тук не искате да филтрирате FFFFFFFF на мак адреса. В никакъв случай. Защото това ви трябва за всички останали бродкаст пакети. Искате да го направите само когато бродкастът е за вашия, за адрес, който вие познавате, само тогава това нещо да работи. Съответно, AppTables ви дава възможност да направите това нещо като output на всички ви output към edhash всички ви аутпут, реално всички аутпут към ап за каквото и да е, го спирате с смяна на полисито на дроп. След това, add tables му казвате на adhash 0, за това ми е моя MAC адрес, това ми е моя IP адрес, може да изпращам с този MAC адрес, с този IP адрес на adhash 0, ARP-ове. Няма значение тук дали е request, reply и така нататък. Въпреки, че са tables можете да дефинирате и това нещо, но в случай не ви интересува. Трябва ви вашия MAC адрес, на вашата машина, с вашия IP адрес на вашата машина, само тези неща могат да излизат. След това, като, добавите, като искате да добавите някаква машина, която е вътре на хост хостнот, като да кажем 192.168.0.10, просто казвате, че същия MAC адрес с друго IP може да излиза също през ETH0. С това нещо вие се лимитирате само до тези два IP адреса и всички останали, въпреки че сте получили проксито, не получили сте на бродкаста, бро, ви го е хендално и тък му се е погрижило да ви генерира пакета и вие го отрязвате. То не излиза навън. Което е много хубаво, решава ви проблема изцяло. Освен това, тъй като сте спрели арповете за навсякъде, трябва за машината, на която, на интерфейса, на който се намира 192.168.0.10 да го е и него. Това правим с output 2 t по този начин с тези три прости рула, приключваме на 4 приключваме с настройките. И когато добавим нова машина, единствено трябва да добавим тия два рула за всяка една, за всеки нов интерфейс, което помага така. Второто нещо, което се получава е, че за да ви работят нещата по-бързичко, не е да прави кърнема всеки път лукъп за ARPA дали го имате този MAC адрес в таблицата си или не, можете направо да си забиете MAC адреса на контейнера или виртуалната машина, която имате. Това са ни машинките е тук. Те няма как да избягат извън нашата машина. Някакси нелогично е, когато са виртуални, много лесно да бягат от мястото, където се намират. Но да кажем, че не е много лесно. Съответно, този адрес ще седи и тук е така, на този интерфейс, който сме направили, можем директно да му забием статичен MAC адрес. С това нещо правим две неща. Едното е забързваме ARP резолвинга изключително много, защото става мигновенен. И второ, това, което се случва е, че тъй като сте забили, че е този IP адрес, се намира на е този MAC адрес на тази машина, е този пич когато реши да си сменя IP адреса и да се прави на някой друг, нали, да направи IP спуфинг, вече не може, защото просто няма да ап изобщо. <laughs> така че решавате проблема на две места с един рул. Просто му добавяте MAC адреса статично. Той, колкото и да се опитва да изпраща а, gracious или unsolicited a request към Linux рутера, Linux рутера просто ще ги дезаградва, защото този IP адрес, MAC адрес, които комбинация не са, не са статични. И това е. Много готино. Така. Сега, а, другото нещо е, а, тя да имате статични рутове, това ви е, за да можете, Linux е тук, да намира IP адрес 0.10, трябва му да забиете, че IP адрес 0.10 се намира реално на този интерфейс. Съответно, случая тук, пак казвам, не можете да кажете директно една 24, 29, примерно няма значение. Нямате една цяла мрежа, която може да заделите и да кажете тя се дотира и тук е така. Не можете да ги сложите под една мрежова маска, съответно за всяко, за всяко едно IP си забивате статичен рутинг. И така, ако със статичния рутинг допълнително решавате проблема с а, спуфинга, защото а, този тук ако реши да се представя за 02, няма как да се представи за 02, защото 02 ви е рутиран на, да кажем, VTH4, а той .е. се намира на VTH0, няма шанс на рутера да си ги знае тия рутове. Обаче, ако не се занимава да ги правите тия рутинги на ръка, което обикновено ако имате повече машини, както ние имаме, това ще ви бъде проблем. Затова може да използвате рутинг демон, който да ви слуша на хост машината за появяващи се нови интерфейси и автоматично той да анонсира на всички останали други такива машини и рутери, че това IP вече се намира при вас което е много готино, докато вие си контролирате сами мрежата, не е никакъв проблем да изпращате даже и root от uh, slash 32, т.е. едно IP. Не, това в интернета не може да го пуснете, очевидно, защото иначе рутинг таблицата ще да бъде безумна, но на това, което вие правите, няма никакъв проблем. Сега, Gracious и Unsolicited ARP. Първо uh, Unsolicited ARP, това е uh, ARP Reply, за който няма request. Защо ви трябва това нещо? Ами, много просто. А, ще се върна още в самото начало. А, ето и тук е така. Не, ето е тука е така. А, ако решим да хванем и тая машина и да я преместим, ето и тук е така. Ще се, покаже, ще се окаже, че а, за да може свича не, всички тия компютри тук, където си говорили с този компютър, да знаят, че вече трябва на да свича да изпраща пакетите насам, където тая машина се е преместила, трябва MAC-адрес таблицата на Switch да се апдейтне. И ако Switch е кофти, ковтикът, например, когато получи един MAC-адрес, види първи пакет на това порт от MAC-адрес X, да си го записва и да го пази 24 часа, това означава, че след следващите 24 часа, това MAC-адрес Switch ще си мисли, че се намира на този порт, дори машината да изключите и да махнете от там. И изнадващо, но ние имаме DateCenter, който прави точно това. Забива и на MAC адресите на едно IP, на тоя порт и повече няма. Не? 24 часа не го мислят. Много неприятно. След което ние какво правим? Местим тази машина и тук е така. И когато дойдем и тук, това, което може да направим е да пуснем ARP Reply, Unsolicited ARP, с който ние казваме, окей, никой не ме е питал, ама моя MAC адрес на IP 1.168.100 е този и, го изпра... и да го бродкастнем към FFFFF. При което всички свичове, за да бродкаст MAC адреса, ще си го изпратят на всички портове. Този ще получи информацията, ще форвардне през този кабел на този свич и другия свич се апдейтне и всичко ще бъде 6. Изведнъж вече това нещо ще работи. Така, в момента в който добавим и рутера обаче, нещата почват да стават още по-неприятни. Реално рутера пази информация кой IP адрес на кой порт му е. И е, ако ви се случи точно като на нас, доставчика ви наистина да запазва 24 часа и на самия рутер информацията за епито, то вие трябва да го апдейтнете това по някакъв начин. Unsolicited Алпа ви върши точно тази работа. Апдейтвате го, той го получава и казва, ей, веднъж тук има някакъв пич. Дето, дето, се е преместил, нещо се е променило. Така, а, съответно обаче това нещо как се получава? Ами, Answers.t.alpha uh, и Gracious... Arpa, uh, да, Gracious.alpha да обясне. алпа е директно uh, request, обаче за собственото ми IP. Тоест аз питам коя е MAC-адреса на моето IP и си изпраща моят MAC-адрес и моето IP като source Destination. Uh, и двете неща се ползват точно за апдейтване на ад таблици или MAC-адрес таблици, зависимост дали това е рутер или switch. И двете обаче, в този момент, в който сложите рутинга е тук и така, спират да работят. Много неприятно спират да работят. Що спират да работят? Ми много просто. Вие казвате, че а, искате да се свържете с 192.168.05. Изпращате ARP-реквеста насам. Имате прокси ARP, всичко изглежда окей. Обаче, след първия пакет, Linux рутера се записва в а таблицата, ARP, на MAC адреса на 192.168.05 е ето е този MAC адрес, аз съм си го записал, няма никакъв проблеми. И тъй като този рутер го знае, а на този реално не му трябва, този като прати на солистите на, ARP, на сам, насам, рутерът му каза, ами аз вече го знам, няма нужда да го пращам нататък. Което е много неприятно. Първия път, като го пуснеш, то всичко работи, и няма проблеми и втори път никога не сработа. Аз така си мислех, да, с колегата точно тествахме и направихме АПРУ във всичко, АПТЕБОСИТЕ. Това тръгне. Аз викам, а това сме го направили. Два дена по-късно се оказа, че наистина трябва да преместим един контейнер от тази машина на друга машина. И това като не сработи, защото другата машина има имала адрес адреса на съответния рутер, Трябваше да помислим малко. <сък> а, това няма как да го изложите с настройки на Linux, изобщо. Няма никакъв шанс. А, затова това нещо го реших много простичко, като написах едно тулче, което е Sniffer. Включва се на интерфейса, на който работи контейнера и слуша за ARP пакети, кои имат, които имат source, destination, IP-адрес един и същ. Това ще са ни или греша с алпове, или ансуалистите алпове. В зависимост от мака да сте как са написани отдолу. Съответно, на мен не ми ме пречи това нещо. Виждам го това и директно създавам нов пакет на Outgoing Interface. Тоест, аз слушам на всеки един от тия интерфейси, и тук е така, за греша с И на този интерфейс изпращам за всеки един пакет, който видя. Копирам, реално създавам нов такъв пакет, при което като го изпратя, другия ми отговаря и всичко кръга се затваря. С това приключваме, работи. Това нещо, а, съм качил преди час и нещо а, в GitHub. Сега. този софтуер, реално уча един от новите ни колеги а, да пише на пъл, съответно, в момента има някакви неща, да трябва да се оправят. Не, а, не се смейте на сигнал хендлерите, Много. Така. Следващите неща, които трябва да ви запознае, е защо реално не сме останали на Open Switch или бъдъкта на Linux Bridge, или защо директно не ползваме Mac V1 в Bridge Mode. Еми, бъдъкта Linux Bridge има ограничение от около 200 мегабита. След тия 200 мегабита почти не можете да постигнете повече. Има някакви с DPDK и разни такива неща, където може да получите някакъв по-добър перформанс, но в общини перформанс е лош. А, няма как да го подобрите много, освен ако не решите да пренапишете Linux Bridge. Вариант 2 е OpenV Switcher. OpenV Switcher обаче то е много хубаво нещо. Да, е възможност да направите, то е част от Software Defined Network а, архитектурата. Съответно, можете да си направите а, виртуални свичове, да си направите вилани в тия виртуални свичове. Това нещо да го конфигурирате между а, цялата си мрежа с свичове. Много хубаво изглежда, много хубаво звучи до момента, в който не осъзнаете, че а, когато ползвате Open Switch, това ще ви издаде минимум 2 ГБ RAM, а, един Core и а, освен това а, един CPU Core. <laughs> и... <laughs> Das ist mir Erster. Der I. Oslend war, äh, was sagst du? Освен това, а, самата конфигурация, а, начинът по който работи openvswitch Switch, не ви дава възможност вече да използвате а, IP tables, EBA tables, TSP dump върху порта, въобще тия неща не можете да ги ползвате, защото всичките портове, всички ATL портове, които имате от VM-ите или контейнерите, влизат във вашия а, switch а, и тук е така. И вие не можете по-отделно да слушате на тях, вие можете да слушате само на изходящия интерфейс от а, switch а. Много неприятно. Освен това, сега вече като нямаме IP tables се оказва, че имаме доста големи проблеми с как точно да секюрнем тия машини вътре, които са в нашата машина и тия vm -и. Open vSwitch ви дава едно нещо, което се нарича open flow Rule, което е много готино. Върши работа до момента, в който не се осъзнаете, че всеки един бродкаст отива на всички потва и вие не можете да го лимитирате, по просто причина, че това е бродкаст и вие трябва да го пратите. Не, то е Lea 2, не разбира от ARP. Малко по... нека nee, не nee, Tables да можеш да ползваш директно. И по-неприятно. Тоест, другото, което е за всяка една машина, за да изсекюрнеш пота, минимум 4-5 рула. Правих преди 2-3 години една лекция за LinuxCon и там мисля, че бях извадил, бяха ни 6 или 7 рула за един пот. Колко бяха? 6-7 рула за един пот. Това е за един под. Представете си сега, че имате 100 контейнера или 100 виема на една машина. Това са и 600-700 рула, които добавяте само за това. Тоест са много неща и колкото повече а, такива рула сложите, толкова по-бавен почва да става Open v и толкова повече CPU и RAM почва да еде. Много неприятна ситуация. И да се върнем на другите неща. Ако ви доснат машината, представете си много пакети per second Обикновено свичват се справят с 7-8 милиона пакета в секунда без никакъв проблем. Не? Даже има такива, които може да се вземете за пак за 300-400 долара, които 16-17 милиона пакета в секунда ги свичват безгрижно. Не? Което е цифра, не? но не е проблемно за свичовете. Докато е това нещо, Open ви свича с 10 000 пакета в секунда, може да събори машината ви. И тъй като не, ще на диаграмката. Ето е тоя пот, е тук, който ви е на машината, изходящия, е вързан в същия този switch. Вие не губите коннективите само към контейнерите, виемите, Губите коннективите към цялата машина. И ако нямате ни задна вратичка, още един интерфейс Private мрежа, you are majorly fucked. Следващото нещо е MacVillana. MacVillana е Виртуален интерфейс, който можеш да създавате, който ви дава възможност да направите един VLAN от Switch-а ви да го гласаните на а, даден контейнер VM. Окей. Okay. Трафика е изцяло изолиран, обаче за да могат тия контейнери VM да си говорят един с друг, задължително минавате през Switch-а. Тоест, ако имате един гигабит uplink между хост машината и Switch-а, имате един гигабит, имате половин гигабит, тотали, между два контейнера VM, които имате на тази машина. Което е проблем. Обаче Mac ви дава един готин мод, в който, който се нарича Bridge Mode, в който ако Mac адреса, който се опитвате да аксесвате, е на същата машина, той ще го а, към него. И това е само ако девайса е също маг от другата страна. Само тогава. Това до някъде работи, но и двете, а, не, всичките свичове ликват, а, ликват бродкастите. Което не, за мен не беше някакъв мейджор проблем, обаче, те имахме един клиент преди една седмица, който каза: а, Аз знам, че не е проблем, но не искам да ги виждам в нашата мрежа, тия неща. И ние, ми добре. <laughs> така. А, да, това ви е Ansuis а това ви е Gracious Alp. Тези команди реално не ви работеха. С ARP Снифа, тия неща работят. Добре. Меци, някакви въпроси, ако имате? Не знам как запълних толкова ден. Може би е заради бирата. Да, но съм се разговорил. Никой не го интересува нещо, защо сме го правили това, какъв ни е бенефит, минус, да? Кой подява обработва да неш... не, всеки пакет с нещо писано на пъл? Ами, то може да е писано на първо, ама аз ползвам ли ПК отдолу, така че а, няма никакво значение, че е на първо не. Просто ще го кажа така: аз първо го написах на си. След като го написах на си, трябваше да две двете неща, и като видях какво трябва да напиша на ново на си, и аз имах един снифър, който съм писал на първо за мнежа сигурност курса, просто си го взех, който е. 30 или 40 реда беше снифъра. Смених рула, който ми е само да мачва ад протокола и го пуснах и това се да работи след 10 минути. Вече имах тестове и всичко работеше. Тоест, Proof of Concept го направих за 10 минути от си на пърл, докато сито го писах два дена. Някакси нямаше никакъв смисъл. и все още се замислям, да в момента едно от тъпите неща, които сме направили в а, демончето е, че за всеки един от тия интерфейси аз форквам по един процес, което не ми харесва. Не? Аз можех да го направя много по терикатски като слушам на Netlink интерфейса на Кърнела, дали се е появил нов интерфейс или не. Обаче, това нещо ще бъде приедно още един сериал на Pro. и нещо много да му и да го направих. Ще го сложа в тудута на проекта и когато имам време ще го направя. За момента това работи. <laughs> Смейте се, обаче, работи човек. <сък> Това са колко... Да кажем са по 10-15 мегабайта на интерфейс в момента, които жертвам. Трябва съм и Някакви други въпроси? И, благодаря. Добре, да благодарим на Мариан, който е щедър на рам.